Средата на миналия век и на равноправието между половете в професиите от средата на миналия век и днес. Идеята беше как през годините са се развили нещата. Постарал съм се да бъде същия горе-долу сюжет, ако може на същото място. За мен беше много интересно да се занимавам, да работя по този проект, защото срещнах едни изключително интересни личности: Димитър, Екатерина, Цветелина, моята майка, която живее вкъщи и с която вече съм се запознала преди 20 години. Но видях техните различни гледни точки по темата, която е дали жените и мъжете са равноправни в техните професии. Трудно е да се говори пред вас като аудитория, защото всеки един от вас има своя професионален опит. Ако видиш момче с кукла, не е нормално, така ни е вменено, но правилно ли е или не, това вече всеки един от нас трябва да прецени. Отивам за вода. Песната пейте, мене спомняйте. Ти мене ще ли ме биеш? На ръце ще те носи, с кое не? Татко! Спомням! Не е лесна нашата. Не. Идеята на моето учене е да се науча как да уча другите да учат. Има ли мъжки и дамски професии, има ли жени, които работят в мъжки професии, обратното. Ставаме и експерти в определени области. Какво разбирате вие под мъжка и женска професия? Ако го правиш с любов и имаш желание, може да правиш и да станеш какъвто искаш. Професията няма пол и второто нещо е, че един човек може да работи в живота си няколко професии да има. Да започне едно, после друго. Зависи какво му харесва. Аз се казвам Радостина Бутева и искам да ви провокирам с няколко видеа и с няколко въпроси, свързани с половите стереотипи. Какво смятате? Мъжете са по-добри лидери от жените? И роли, които стават чисто женски? Или някъде има такива промени, някакви нови тенденции? Съответно, искам да ви покажа какво са направили като клипче. Ето
Европейската комисия, която тази година започна кампания, свързана с борба с стереотипите. Тази дискусия е част от една по-голяма инициатива на Народно читалище Христо Ботев от Ботевград. На територията на общината има ли въобще проблем с равноправието и сред различните възрастови групи, дали го усещат, дали има някаква промяна, дали младежите си задават въпроса и виждат има ли, няма ли проблем? В принцип човек учи и се развива и е възпитан по определен начин, избира си професия в своето развитие. Обикновено сега тези ориентации към професията се правят още в училище. Да тръгнеш да вървиш нагоре, само защото си жена е много по-трудно, отколкото ако си мъж. Да не говорим, че на мен лично ми се е случвало да дойдат проверяващи до жени, които да казват на колегата ми: абе защо ти не си шеф на лабораторията, а тя? Ма ти си мъж, трябва да вървиш по-напред, ти ще гледаш семейство. По принцип мъжете и жените са поставени на едно и също ниво и наистина имат равен старт. Аз се казвам Елена Василева, по професия също съм актриса. Интересен факт е, че всъщност това е моята първа учителка по актьорско майсторство. Поприще, в което, за съжаление, стереотипите дори и днес надделяват. Достигнахме до този момент, в който вече сме много еманципирани и как вече жените изземат доста и мъжката роля, пък в същото време избягахме леко от тематиката за стереотипите. Стереотипите принадлежат на емоции. След стереотипа отиваме на една много по-висока степен и казваме, имаме предразсъдък. Има ли професии, които можем да разпознаем веднага, само от няколко жеста? Вашата задача е да го хванете, да си представите по дяволите къде, да изчислите точно къде го хващате този диван, защото аз съм носила диван, ужасно. Хващате дивана и го местите до лилавите ябълки. Узряха ли ти дюлите? Узряха, мат. Ти щеш ли да ги опиташ? Колкото си ги откъсна сам, кой му усещам сладинката. Вчера, над вечерта къде слънце залязва, по здрачина. Прибирам сега с прането на двора и по едно време две къщи от нас нещо се събори. Го направи за нашето спасение. Затова ще попадаме и там. Учител. Артист. Учителка по български. Учителка по български. Професията, която ви се е паднала. Питайте да намерите от нас полза, която да ви издаде. Първата професия. Химик? Да. Давайте, Жени, още, Жени, още. Добре, отговор. Зелено. Къде са бързелено? Добре. Не, то е разговорно се използва, но по принцип не се счита за правилно да имаме женски пол. Можем само по няколко жеста, за които имаме стереотипи, можем да я познаем, нали така?
работа е той, Божиле? Абе, Божа работа. Коя ли вълчица и неговите кокани ще глощат цел живот? Ти не си знаеш какво става, Стояне. На, погледни се. Мреза пейде, Стояне. Колко сте интересни, вие по-момите ме се искате да ви пеем. Еми, чета и как. Ма твоята баба иска да се жени за нас, Стояна. Аз за тега, бе! Гледай си, бабища!